Bang it. Bang it to the curb. И здравейте на всички, аз съм Йорна МБГ и днес ще ви покажа как да обработите клипчета с Camtasia Studio 8. Ето това е тя. Взимате желаното видео, което е това, например. Слагате го в слагате го в това бялото, взимате го в влачите и го слагате в трак 1, където пише. Сега с това видео вече съм го обработвал. Тук се го правите на колко голям може да бъде. За да регулирате звука, цъкате на аудио, ето тук 100% как да се чува. Може по-малко, повече, колкото искате. Така. Тук как да минава в отделните видеа. И сега, например, ще пусна да видя как е станало. Bang it. Bang it to the curb. Да, ето. Смесване клипа, мисля, че някъде тук свършва един. Това някъде се сещам в миналото видео, гледах една мина и казаха бати якото. Ще има мина нужно. Да, може да се смесвате видео. Така и когато сте готови вече с обработката и с музиката и тези неща, цъкате на Product and Share. Правите го тук на HD MP4, Next, ще го запише на десктопа като папка и вътре ще бъде видеото и цъкате Finish и се инсталира. Това беше от мен, лайквайте, сабскрайбвайте, абонирайте се и до скоро.